Здравейте, приятели на канала Между империите! Правим извънредно включване, за да ви разкажа за една позиция, която излезе в Политико. Знаете, това е стожера на неолибералния режим в Западна Европа, в Европейския съюз. Казвам позиция, тъй като според самото издание тази информация идва от 10 различни дипломати от държави от Европейския съюз. Брюксел обсъжда извънредни планове в случай, че Виктор Орбан спечели още един мандат на предстоящите парламентарни избори в Унгария. Знаете, те ще се състоят на 12 април. Държавите от Европейския съюз излагат няколко идеи как да предотвратят унгарския премиер или всеки друг, цитирам, проблемен лидер да блокира функционирането на Съюза. Сред тях най-мекото е промяна на начина на гласуване и отпадане на правото на вето. Цитирам, спазването на върховенството на закона е от съществено значение за достъпа до средства от Европейския съюз. Това са думи на Европейския комисар по въпросите на демокрацията, правосъдието, върховенството на закона и защитата на потребителите Майкъл Маград, когато той е попитан за възможността държави да бъдат засегнати от по-строги санкции, включително финансови. Анализът на Политико е следният, ще ви го прочета. Орбан отдавна е трън в очите на Европейския съюз, като най-скоро блокира заем за Украйна, който беше одобрен през декември. За много хора на най-високо ниво в Европейския съюз това е преминало границата. Никой не може да изнудва Европейския съвет, никой не може да изнудва институциите на Европейския съюз, заяви разгневено председателя на Европейския съвет Антонио Кошта пред журналисти. Това, което Унгария прави, е напълно неприемливо. След това се появиха обвинения, че Будапеща е поддържала контакти с Москва по времето на войната в Украйна и че унгарският външен министър Петър Сиарто е използвал почивки по време на срещане на съвета на външните министри, за да информира руския си колега Сергей Лавров как вървят преговорите. Самия Сиарто потвърди, че такива срещи, че такива разговори с Лавров са се водили, но допълни, че е имало разговори и с други лидери, като да кажем Сърбия, Турция и САЩ. За това защо Европа мълчи за тези разговори? Продължаваме. Ако Орбан спечели изборите, ръкавиците ще паднат, заяви старши дипломат от Европейския съюз, пожелава анонимност. Друг дипломат. Мнозина смятат, че е премината червена линия с блокирането на заема за Украйна и че трябва да се направи нещо, но не е ясно какво. Това са думите на дипломата. Трети. Да кажем, че ще има подновени и засилени дискусии за това как да се справим с Орбан, които ще предизвикат по-искрен разговор за това как да го управляваме и може би по-креативни решения. Според Политико има различни мнения в Брюксел дали Орбан би се променил в следващия си мандат. Друг висш представител на Съюза, който също не е назован по име, казва: той е достатъчно умен, един от най-умните политици в Европейския съюз, за да знае къде са границите. Друг дипломат обаче е на мнение, че Орбан няма да се промени, цитирам, той е троянски кон, целият смисъл на Европейския съюз е доверието, основата на Европа е сътрудничеството. И така, какви са тези варианти, които обсъждат европейските лидери? Първо, промяна на начина на гласуване в Европейския съюз. Да се разшири чрез промяна в учредителните договори използването на квалифицирано мнозинство, което обикновено е 55% от държавите членки, които обаче да включват 65% от населението на Съюза. Това са иска се да се включат области, които в момента изискват единодушие, като например
външната политика и приемането на многогодишната финансова рамка. Това са прословутите 7 годишни периоди. Знаете за бюджета на Съюза в периода 2007-2013, 14-20, 21-27. Съвсем скоро ще започнат преговорите за рамката в периода 28-34. Според Политико, ЕС вече е бил принуден да бъде креативен по отношение на Унгария. През 2023 година, когато лидерите обсъждаха преговори за разширяване и за вкарването на Украйна в Съюза, тогавашният германски канцлер Олаф Шолц предлага Орбан да напусне залата, тъй като правилата на Европейския съюз гласят, че единодушието не е само 27 от 27, а може да бъде 26 от 26. Дори Орбан да отсъства, ще има единодушие. И Политико излагат аргументи защо може да проработи това нещо. Трима дипломати бяха особено категорични по тази опция, като един отбеляза, че нараства готовността да се търсят начини за по-ефективно вземане на решения чрез увеличаване на хипотезите на използване на квалифицирано мнозинство. Друг добавя, цитирам: "Това е нещо, което и без това се опитваме да прокараме, независимо от конкретния случай с Орбан. Ако искаш да реагираш бързо, трябва повече решения да се вземат в квалифицирано мнозинство." Между другото, това Урсула фон дер Лайен го говори от минимум 2021-2022 година. През 2022 месец и половина, в самото начало на годината, точно преди войната в Украйна, беше инициирана такава процедура за реформа на договорите, но тя пропадна. От Политико признават, че плана може и да не проработи, тъй като самият този принцип изисква да бъде приет чрез единодушие. И общото съгласие на всички държави е основен принцип на Европейския съюз. Тук аз бих добавил не само на Европейския съюз, а на всяка една международна организация. Решенията се вземат с единодушие, защото в противен случай държавата ще отстъпи решението на своето суверенно право, ще го отстъпи на други държави. Анализът продължава. Опитът да се придвижи напред кандидатурата на Украйна за членство в Европейския съюз, въпреки противопоставянето на Унгария, обсъждан през септември 25-та, не успя да събере достатъчна подкрепа сред държавите членки. Двама дипломати обаче казаха, че нов мандат на Орбан може да даде тласък за преразглеждане на подобни предложения. Други дипломати, цитирани от Политико, остават скептични. Според един от тях е налице деликатен баланс в външната политика между ефективното вземане на решения и съществените аспекти според държавите членки на националния им суверенитет. Второ, Европа на няколко скорости. Наскоро, знаете, се лансира идеята за Европа на 6-те, това да бъде първата скорост. Ако не се лъжа, това бяха Нидерландия, Франция, Германия, Италия, Испания и Полша. Полша като единствен представител на Източна Европа. Сега от Политико коментира, че в Брюксел се обсъжда, сред 4 дипломати е лансирана тази идея, по-широко използване на гъвкави формати, от неформални коалиции на желаещите до засилено сътрудничество между по-малки групи държави. И според медията, защо може да проработи един такъв формат, цитирам: "Той вече съществува до известна степен, особено в контекста на въпросите за сигурността, когато Великобритания е включена. Но той не може да замени ЕС на 27-те като форум за обмен на информация." Визира се очевидно коалицията на желаещите война с Русия в Украйна, която именно обеща на Киев този 90 милиарден заем, блокиран от Орбан.
България, уви, също е част от тази коалиция. И тук Политико стига до същия коментар, че председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен е намеквала и преди за по-широко използване на засиленото сътрудничество между желаящи държави, за да се заобиколи единодушието в области, като например те посочват конкурентоспособността. И те в Политико цитират нейните думи от срещата на лидерите на Европейския съюз през февруари. Нашата амбиция винаги трябва да бъде да постигнем съгласие между всички 27 държави членки. Въпреки това, когато липсата на напредък или амбиция рискува да подкопае конкурентоспособността на Европа или способността й да действа, не трябва да се страхуваме да използваме възможностите, предвидени в договорите за засилено сътрудничество. Самата Унгария, според изданието, не участва в някои такива финансови механизми, именно като коалицията на желаящите, редом с Чехия, с Словакия, но, цитирам, продължава да блокира подобни усилия. И ето тук те също припомнят това, че едно от нещата, които трябва да бъдат изпълнени преди да се стигне до приемането на заема за Украйна, е все пак да се постигне единодушие. Друг дипломат от Брюксел казва: в случай на много спешна нужда това може да е инструмент, но в крайна сметка пак се стига до решение от всички 27. Някои по-трезвомислещи явно представители в Брюксел признават, че тези формати трябва да бъдат изключение, а не новото правило. Трябва да разглеждаме този въпрос случай по случай, но не мисля, че имаме интерес Унгария да не бъде на масата. Ние сме Европейския съюз и трябва да запазим единството. Тук ми е интересно да попитам българските политици какво мислят те за това нещо Европа на няколко скорости, дори не просто на две. Къде ще попадне България? В коя скорост? Очевидно няма да сме в първата. Ще бъдем ли във втората с такова лакейничене пред Лондон, Брюксел и Киев? Трето, по-строго прилагане и финансов натиск. По-агресивно да се прилагат мерки като задържане на средства от Европейския съюз. И тук Политико цитира председателя на Европейския съвет Антонио Кошта, според който блокирането на заема за Украйна може би е нарушение на член 4.3 от договора за Европейския съюз, според който държавите са длъжни да оказват лоялно сътрудничество. Било изпратено такова писмо с тази позиция на Кошта, но никакви действия не са последвали, припомнят в Брюксел, тъй като самия Кошта се притеснява да не бъде обвинен в намеса в предизборна кампания. И все пак трябва да отбележим, че това лоялно сътрудничество, както и клаузите на договорите по принцип се отнасят за държави в Съюза, а не такива извън Съюза като Украйна. Всяко нарушение, според Политико, може да доведе до наказателна процедура, която, ако съдът на Европейския съюз отсъди в полза на комисията, би довела до финансови санкции. Според Политико, това ще бъде едно допълнително ниво на така наречената условност, когато Европейския съюз ограничава или спира достъпа до средства при нарушение на върховенството на закона, и то вече е включено в предложението на комисията за следващата многогодишна финансова рамка, която трябва да бъде договорена
През втората половина от годината, когато председател на Съвета на Европейския съюз ще бъде Ирландия, Майкъл Макград каза, че според новото предложение за рамката, бюджета на Европейския съюз ще подкрепя реформи, които укрепват върховенството на закона в държавите членки. Думите на Макград са: ако се случат нарушения на върховенството на закона, спирането на плащанията или блокирането на финансиране вече ще бъде на масата. Той не споменава конкретно Унгария, но намекът е очевиден. Според Политико има съветник на Съда на Европейския съюз, който наскоро е препоръчал анулиране на решение на комисията от 23-та година за размразяване на кохезионните фондове за Унгария в размер на 10,2 милиарда евро. Това са част от средствата замразени от Брюксел за Будапеща. Окончателно решение все още няма, но според Политико това показва проблемите, които могат да възникнат при задържане на средства. Будапеща вече ясно дава сигнали, че ще налага вето върху всяко едно допълнително затягане на условията за върховенство на закона или, ако е необходимо, може да блокира и целия бюджет. Унгарският министър по европейските въпроси Янош Бока вече каза, цитирам: ако при новата многогодишна финансова рамка има реалистична възможност да нямаме достъп до средства от ЕС изобщо, защо бихме били заинтересовани да приемем такава рамка? И това е най-логичният въпрос. След това вече идва, така да я кажем, тежката артилерия. Четвъртата мярка е спиране на правото на глас на Унгария. Още през 2018 година Европейския парламент беше готов и активира член 7 от договора за Европейския съюз, който позволява спиране на правото на глас на държава членка, ако тя нарушава ценностите на блока. Знаем какво е мнението на Орбан за някои ценности, отстоявани от Брюксел. Но бившият външен министър на Литва Габрелиус Ландсбергис твърди, че дори самото преследване на член 7 като цел има ефект и, цитирам, дори натискът за член 7 създаваше напрежение върху Унгария. Те бяха много нервни. Макар Европейския парламент обаче да е задействан процедурата, тя е блокирана, защото и тук пак се изисква единодушие. От останалите 26 държави членки Словакия не е съгласна. Друг дипломат от Брюксел казва, цитирам: няма реален правен инструмент, тъй като член 7 може да отнеме правото на глас, но всички 26 други трябва да са съгласни. И си представям поне един лидер, който няма да се съгласи. Очевидно, да, това е намек към Фицо. И петото, това е евентуално изключване от Европейския съюз. От Политико признават, че това е, цитирам, най-драматичен и най-нереалистичният вариант. Дори в самия Брюксел темата остава табу. В юридически блок един дипломат цитира коментар, който предполага възможност за преразглеждане на клаузата за излизане, член 50, който единствено до момента е бил активиран от държава от Великобритания, когато беше Брекзит, или други начини, по които заобиколно Унгария да излезе от Съюза, или по-скоро да бъде излезната от Съюза, да го кажем така. Според самия дипломат, цитирам, това е нереалистично, но добра идея за обсъждане. Преди няколко години хората говореха хипотетично за този сценарий, сега той отново се обсъжда. От Политико признават, както казах, че това е най-нереалистичният вариант, тъй като изключването не е предвидено изрично в договорите и никой в Брюксел не вижда интерес да го правят.
анализът завърши с думите на друг дипломат. Тук не се назовават почти никакви имена, освен Маград, за който споменахме. Думите са: какво би направила Унгария в такъв случай? Би попаднала в орбитата на Русия. Да, естествено, нямаше как да не намесят и Русия. Моето мнение е, че Брюксел няма да се спре. Дори тези 5 стъпки няма да бъдат всичко, до което ще се ограничи Европейският съюз. Включвам тук и автоматично и Великобритания, разбира се, по обясними причини. Аз от няколко месеца, още преди създаването на канала, повтарям, че според мен Орбан ще последва съдбата на Тръмп и на Роберт Фицо. Срещу него ще бъде извършен атентат, не е изключено той да бъде успешен. Срещу Фицо беше неуспешен по-малко от месец преди евроизборите през 2024 година. Малко по-късно, в средата на юли 2024 година, беше извършен опита за атентат срещу Тръмп и тогава всеки един коментатор каза: Фицо спечели евроизборите в Словакия на 15 май, когато беше извършено покушението. Тръмп спечели президентските избори в САЩ на 13 юли. Тук според мен Брюксел ще действа в последствие, което ще предприеме опит за нападение, може би чрез ръцете на Ми-6 или на Украйна, след изборите в Унгария, ако Орбан ги спечели, тъй като те просто знаят какво задържа Унгария в Европейския съюз. Единствено трезвата мисъл на Виктор Орбан, че ако Унгария излезе от Съюза, вече няма да има кой да ограничава Брюксел и те спокойно може да вкарат целия континент, включително държавите извън Съюза, в война с Русия. Словакия е по-вързана в ръцете на неакадемичен език, да го кажем, тъй като Словакия е член на еврозоната. За нея са много по-ограничаващи тези финансови мерки, които би могъл да предприеме Брюксел, ако Братислава е непослушна, отколкото за Унгария. Словакия става член на Европейския съюз, това само да уточня, на еврозоната, през 2009 година, една година преди избора на Виктор Орбан за премиер на Унгария и малко преди да бъде избран за първи път Роберт Фицо за премиер на Словакия. Ако Фицо беше премиер, това е ясно, че Словакия нямаше как да влезе в еврозоната. Но ови, това е така. Съответно, вие можете сами да си направите коментарите за това каква трябва да бъде позицията на България. Може ли българските политици най-накрая да се опомнят и да тръгнат по стъпките на Фицо и Орбан, особено на Орбан. Не искам да се намесвам, но ще прочета вашите коментари под публикацията, под интервюто, под видеото. До тогава, благодаря ви. Не забравяйте да харесвате, коментирате, споделяте нашите видеа, абонирайте се за канала. И напомням, разбира се, че в описанието на всяко наше видео вече може да намерите и подписките на нашите приятели от Движение Народна сила за борба срещу мрежите на неправителствените организации и за мир и неутралитет на България във войните срещу Русия и Иран. Благодаря ви и до нови срещи!